Напоследък се появяват множество различни идеи за бъдещето на българското училище. Споделяме с вас нашият модел, който градим повече от 10 години. Моделът на частно основно училище доктор Мария Монтесори. Аз съм Изабела от училище Монтесори и днес избрах да работя с слоевете на Земята. Най-хубавата планета, където може да се живее. Това е космоса. Ако разрежем тази планета, ето това може да се получи. Първо е земна кора. След това е мантия. Монтесори училищата се различават от традиционните по това, че се фокусират върху индивидуализирания подход на обучението. Нито едно дете не си прилича с друго и следователно начинът, по който всяко дете се учи, е също толкова уникален, колкото е самото то. Нашата цел е да предоставим възможности за самостоятелно учене, самоусъвършенстване и саморазвитие на всяко дете. Постигаме това, като изграждаме среда, базирана на научната педагогика на доктор Мария Монтесори, в която децата се учат най-добре на всеки етап от своето развитие. Учителят усъвършенства и обогатява образователната среда в резултат на персонализирано обучение и наблюдение на всеки един ученик. Това е сложна дейност и затова учителят в Монтесори влага много прецизност, любов и вдъхновение. Методът Монтесори е основан на вътрешното желание на децата да учат и на техния свободен избор. Ще ви покажем как се работи с материала за качествени и относителни прилагателни имена. Сега скриваме картата и започваме да подреждаме прилагателните имена. Шумен, по-шумен, най-шумен. Може да се степенува, затова е при качествените прилагателни имена. Тих. Горещ. Горещ. В начален етап на обучението в Монтесори има учебна програма и набор от задачи за седмицата, които учениците планират в началото с помощта на учител, а после и самостоятелно. Най-често децата работят самостоятелно или в малка група. Те учат със собствено темпо и следват собствените си интереси, без да се ограничават от предварително определени параметри на обучение. Всеки ученик се учи чрез взаимодействие и пряк ангажимент, а не чрез преподаване на уроци и домашни. Тук просто се учи. Работата на всеки ученик се отбелязва и оценява въз основа на собствените му резултати и постижения от предишна работа, а не на база оценките на другите ученици в групата. Това помага за насърчаване на напредъка и позволява на учениците да развият самочувствие в своите постижения. Тук децата развиват опит за самооценка, самостоятелно взимане на решения и самодисциплина. В Монтесори учителят е в особена педагогическа позиция на наставник, тютор, фасилитатор. Този училищен модел съхранява ценностната ориентация на личността на детето, неговата идентичност, хармоничното му отношение към света, обществото, семейството и себе си. Формира навици за самостоятелно учене и самообучение като основи на жизнените дейности на човека в съвременното общество. Методът Монтесори е ефективен подход към обучението в 21 век.